презентация. Ще е моята малко по-практично насочена. Благодаря. Както разбрахте, всички пазаруват онлайн. Това е ежедневието на абсолютно всеки един от нас. Никой не чака да получи цена, да се обажда по телефон, да пише имейли на търговци. Вашите клиенти, те пазаруват онлайн и те очакват също преживяване и от вас. Днеска, в рамките на 15 минути, аз имам някакво обещания към вас, които ще ги изпълня. Първото е да ви покажа как вашите клиенти могат да поръчват продуктите на своите собствени цени и условия, без да чакат търговец. Също така, ще ви покажа как може да оптимизирате времето на вашите търговци, така че да им спестите досадното изпращане и писане на оферти, за да могат те да бъдат по-концентрирани в другите задачи. Не на последно място ще ви покажа в следващите 15 минути как можете в рамките на един ден да създадете B2B и B2C портал за вашия бизнес, който е интегриран с продуктите на Polycom. DreamShop не е просто платформа, поредната платформа за онлайн магазин. Ние правим едно нещо, но го правим изключително добре. И това е да свържем дистрибуторите с търговците. Именно заради това сме тук и благодарим на поканата на Polycom, като един от най-големите дистрибутори. И сега това, което исках да говорим и да ви покажа, е свързано с едно видео, което сме подготвили. Казах, че лекцията ми е по-практическа насочена. Направили сме 10-минутно видео, в което искаме да ви покажем как се създава B2B и B2C портал за вашия бизнес. И този портал изглежда и работи по начин, който клиентите очакват от големите търговци, като Ardez, Ozon, Emac и други. И LaptopBG, разбира се. Сега вече всички почвате да се питате най-вероятно какъв е смисъл да изграждаме магазин, който ще се конкурира с тези големи търговци. Не това е идеята, няма смисъл да го правите. Целта е друга. Целта е да обслужвате по-лесно, по-бързо, по-добре вашите съществуващи клиенти. Също основната цел е да направите, да дадете супер сили на вашия екип, да махнете досадните задачи, за да могат да продават повече. И не на последно място, благодарение на DreamShop и всички интеграции, които сме направили в платформата, вие лесно може да достигнете до нови клиенти, без да се налага да инвестирате много големи бюджети в реклама. И всичко това, което ви говоря, не е просто теория и някаква лекция. Това е нашата практика от работата ни с 24 партньора на Polycom, които използват платформата и днес. Стартираме видеото. От видеото на това, което искам да запомните е някакви неща. Първо, че може да създадете свой собствен B2B и B2C портал за един ден. Второто много важно нещо, което искам да запомните е, че това нещо може да го направите без първоначална инвестиция. Третото нещо, което искам да запомните е, че Polycom е вече интегриран в платформата. Четвъртото нещо, което е доста важно и ви спестява много време и усилия, всички продукти, цени, наличности се синхронизират напълно автоматично с Polycom. И не на последно място, вашите клиенти могат да поръчват с техните специални цени, без да чакат търговец да им отговори. В момента видяхте колко бързо и лесно се инсталира интеграцията, колко бързо и лесно се създава магазин. Клипчето не е забързано. Polycom се инсталира и настроива много лесно и благодарение на данните, които те притежават, можем автоматично да създадем категории, марки, характеристики, абсолютно всичко във вашия B2B и B2C портал. Съответно, след като вече сме настроили приложението, за всички вас е много важно каква е вашата ценова политика.
Ние сме създали инструменти, чрез които можете много гъвкаво и лесно да определите цените, на които искате да продавате на база доставната и препоръчителната цена, която получавате като информация. И просто с няколко клика напълно автоматично променяте вашата ценова политика. Сега може да видите част от продуктите, които са влезли от интеграцията, тъй като тя е малко бързо. Имате пълен контрол върху данните. Можете да преглеждате цените, продуктите, информацията, също така да ги редактирате и не на последно място да добавяте свои собствени продукти, които имате налични. Тук показваме интерфейса, колко е интуитивен и лесен, доста бързо и лесно може да обновявате информацията и също така благодарение на някои функционалности може да правите и лесни редакции. Виждате, че информацията, която идва от Polycom е доста пълна, наистина те имат много добре структурирани данни и това помага изключително много на нас и на вас да имате едно напълно автоматизирано решение. Характеристиките са изключително важни, както Жанет говореше в презентацията, техниката като цяло е доста голям сегмент от онлайн поръчките и благодарение на всички данни може да се структурира един добър онлайн магазин, който има нужните филтри за търсене и откриване на подходящите продукти. Също така вие може да си изберете конкретни продукти, тъй като знам, че голяма част от вас не работят с цялото портфолио от продукти на Polycom. Това не е напълно автоматизиран магазин, който вие нямате контрол. Това е вашия собствен B2B и B2C портал, който вие може да управлявате информацията по начин, по който сметнете за добре за вашия бизнес. И сега в момента наблюдавате нашия визуален редактор, показваме ви по какъв начин може да се промени интерфейса с един измислен бранд, който да придобие така един много добър изглед. Основната ни цел на нас е не да сме фиксирани върху някаква конкретна рамка, а да ви предоставим инструмент, чрез който вие може да адаптирате вашия портал, за да изглежда по начина, по който трябва за вашия конкретен бизнес, за вашия бранд. Видеото съответно не е обучително и за да се вместим в презентацията сме го забързали малко. Цялото видео може да изгледате в детайли, ако ви интересува конкретния процес на сайта на Polycom от нашия банер в сайта. И ето сега, както ви обещах, за няколко минути вече имаме един кастомизиран сайт, който изглежда модерно, добре. Имате включени най-различни функционалности, които са характерни за всеки един успешен онлайн бизнес. Презентацията на цялата информация е доста добре оптимизирана, така че да създава повече конверсии, така се каже да превръща повече посетители в клиенти. Филтрите, за които ви говорих, те са изключително важни. Забелязваме, че все още много търговците доста е трудно да добавят и да обработват тези данни и да създадат филтри, които работят изключително бързо и лесно. И преминаваме към най-важната част, тя е именно създаване на поръчка. Тук ще ви демонстрираме колко бързо и лесно един ваш клиент, посетител на сайта, дори нов клиент, може да направи поръчка. Основната идея е за нас ние постоянно да оптимизираме процеса на поръчката, така че да го направим максимално лесен и да ви дадем повече стойност на вас като търговци и съответно стойност на потребителя, да може да е по-лесно и бързо да направи поръчката. За разлика от много сложни стъпки, процеси и страници, през които се преминава, нашата количка се визуализира
на същата страница, която е потребителя. Всичко го правим с една единствена цел, да не се разсейва, да може лесно да се ориентира във вашия сайт. Ето с няколко клика в момента изплащаме поръчка като нов клиент. Създава се автоматична регистрация, акаунт в нашата платформа, в вашия B2B сайт и вие можете лесно да прегледате всички поръчки, които сте получили от вашите клиенти и съответно цените. Тъй като за бизнеса е изключително важно да създава максимално атрактивни условия за своите клиенти, цената е определяща. Но разбира се, за да се постигнат кампании, които да подтикват клиентите към действие, са нужни инструменти. Ние сме създали голямо разнообразие от различни инструменти, чрез които вие лесно можете да създадете различни кампании. В случая ви показахме как се създава промокод, който е доста така полезен. И ако организирате събития, така често използван инструмент, това е друг тип отстъпка, която много бързо и лесно можете да генерирате брояч за спешност на кампанията, която да подтикне потребителя за действие. Имаме страшно много функционалности, отстъпки, целият процес на поръчката може да бъде конфигуриран специално за B2B клиенти, а за търговци, които продават само на B2B клиенти и също така отстъпките съответно по същия начин са съобразени с това нещо. Може да създадете група с клиенти, на която да добавите специални ценови правила и те да виждат съответно техните ценови условия, без да е нужно да се обаждат на търговеца, да го питат, това за колко пари сега ще струва, колко отстъпка ще ми дадеш и така нататък. Ето сега ще ви демонстрираме колко бързо и лесно пък се поръчва, когато потребителят е влязъл в акаунта си и да може да изпраща поръчка. Имаме специални функционалности, които са като допълнително приложение за бизнесите, които продават на корпоративни клиенти. Вече има приложения за създаване на фирми, служители, одобряване на поръчки. Въобще целият процес по чекаута и по количката е напълно автоматизиран и кастомизиран, така че да отговори на голяма част от бизнесите. Това е последната стъпка, 10-та, в която просто свързвате вашия собствен домен и вече сте готови да споделите с вашите клиенти, за да се B2B и си портал. В видеото има и много функционалности, т.е. в видеото видяхте едни функционалности, които са една много малка част от възможностите на платформата. Имаме страшно функционалности, които се очакват от всяка една модерна и бързо развиваща се платформа. Но най-вероятно една част от нас в момента се чуят, сигурно това цялото решение струва много пари и колко пари въобще струва всичко. След 14-дневния безплатен тестов период, цената е 97 евро на месец без ДДС. И това включва абонамент към платформата и интеграция с Polycom. Само няколко часа спестение на ваш търговец месечно са много повече от абонамента, който ще платите в DreamShop. В началото на презентацията аз дадох обещание към вас за три неща. Ще ви кажа как да вашите клиенти да поръчат на техните условия, без да контактуват търговец, как може да спестите време на вашите търговци, за да могат да се концентрират други задачи, да продават повече и как може да изградите B2B и B2C портал за вашия бизнес в рамките на един ден. Мисля, че изпълних обещанията си. Ако искате да разберете как работи DreamShop специално за вашия бизнес, аз ще бъда отвънка на нашия щанд, с радост ще отговоря на всички ваши въпроси и ще обсъдим в детайли различните бизнес казуси. Благодаря ви много за вниманието и пожелавам успешен бизнес на всички.